Ние сега продължаваме с една тема по ваш сигнал. Туристи, за съжаление, превърнаха неохраняем плаж в туалетна и сметище. От месеци брегът до Шкорпиловци е заринат с боклуци. Има ли кой да почисти обаче след това? Защо властите си прехвърлят топката, че е отговорността? Ивелина Драгнева включваме от мястото. Добро утро! Добро утро. Намираме се на мястото, където хората са си направили импровизирана туалетна. Това е плаж Изгрев, на метри от него до Шкорпиловци. Тук туристите очевидно не от вчера или онзи ден са обърнали мястото на туалетна, но няма кой да изчисти. Никой не контролира на това място какво се случва. И така, тук до мен е Стоян Пасев, областния управител на Варна. Кажете ни, има ли някакви сигнали за тази импровизирана туалетна? Има всяка година и по време на сезона и след сезона на всички нерегламентирани без концесия плажове има такива подобни гледки. Казахме, че неведнъж са пускали сигнали кметовете на малките общини, които на чиято територия се намерят тези къмпинги, палатки, законни, незаконни. За жалост, това е гледката. Специално за това място колко сигнала имате? За Шкорпиловци много сигнали. Ами това е едно от местата, където предразполага такъв вид туризъм. А другото е Карадери и Пашадери. Това са традиционните три плажа, където наистина има обитаване през летния сезон от палаткаджи. Какво ще предприемете сега след поредния сигнал? Почувства се всяка година след края на сезона. Лошото е, че с данъците на гражданите на тези общини се чистят боклуци на други, които не плащат. Това е от край време и надяваме се в най-скоро време да влезе най-накрая този закон за устройство на Черноморското крайбрежие, за да може да се регламентират тези места за къмпингуване. Само в края на сезона ли се чисти или има някакви регулярни други почиствания през лятото? Има регулярни почиствания, ако плажа е на концесия. Ако не е на концесия, само в края на сезона. Както е този плаж всъщност? Както е този плаж и ако бягне от погледите евентуално такова бунище, не се почиства. Знаете, че това е органичен отпадък. Колкото да е органичен, то е разграждането му е от порядъка между 8 и 80 години в природата. Това е недопустимо от 21 век. България, Европейски съюз да има такова нещо. Има ли вариант да се извършва някакъв контрол тук да идват полицаи, например, които да проверяват какво се случва? Има, да. По наредбите общинските се предразполага някакъв вид глоба. От 50 до 500 лева беше за хулигански прояви. Това е единственото, което може да направи местния полицай и местния кмет. Има ли такива наложени глоби? Някога? Има наложени глоби. През тази година знаете, че имаше доста сигнали за паркиране върху дюни, за палатки върху дюни. Това е единственото, което може да се направи в момента. А за замърсяване има ли как да се докаже това, да се следи по някакъв начин? За жалост не може да се докаже този боклук от кога е точно, дали е точно от тези хора. Има регламенти в България, има закони, за жалост не се спазват. А тук вчера изплува от морето и един мъртъв делфин. Каква е информацията, с която разполагате за него? Ами аз от вас разбрах, че има сигнал въобще за мъртво животно на плажа, било той делфин. Да ви обясня каква е процедурата при такива случаи. Делфина трябва да се обследва от регионалното звено по опазване на околна среда и водите в комбинация с общината. Това са институциите, към които трябва да се обръщат гражданите и към които трябва да пускат сигнали. Това, че са пуснали на 112, не значи, че е дошъл до кмета на общината сигнала. И сега, след като получихте сигнала, какво следва? Аз вчера съм се разпоредил. Не вярвам да са извършили днеска проверка. Според данните, които имах, към 5:30 тръгна екип. Нямам информация обратно върната при мен, дали и защо е починало това животно. Това се прави с цел да се види дали животното е вследствие на бракониерство или вследствие на някаква болест. Затова се направи екип от РИОС и от местната община. Защо чак в края на сезона ще чистите, а не почистите сега, след като сме тук? Кой трябва да направи това нещо? Общината ли? Общините чистят с парите от концесиите, които им се падат. За жалост, Шкорпиловци отново остана без стопан и без наймател. Само един от тези от този плаж е нает под найема. Това е една от най-големите ивици на територията на цяла България. А общината няма и финанси. Част от тези пари, които са от концесията, отиват именно за почистване и за инфраструктура към съществуващите плажове. Така че
общините изнемогват специално за такива незаконни къмпингувания. Те не са едно и две на територията на тази община Долна Чифлик. Те са, може би, десетки. Какво трябва да се случи, за да се чисти регулярно? Какво трябва да се промени? Трябва да се промени закона и да има ясно регламентирано място да се сложат химически туалетни. Между другото, миналата година успяхме с парите от концесиите от плажовете, които отпусна Министерството на туризма за охрана на плажовете, да осигурим именно химически туалетни. Отново бяха откраднати три от тях, така че и това не е вариант. Трябва да има, може би, денонощна охрана на тези плажове. Не знам каква е рецептата точно. Добре. Както разбрахте, този плаж най-вероятно ще бъде почистен чак в края на сезона. Ивелина Драгнева и другата изненада, че отива за няколко дни наш репортер и започва да осведомява за първо, за второ, за трето, за изхвърлено животно, за буклуци и институциите, които от нея разбират. Тие, които са там, разбират от нея, която е отишла за малко до морето какво се случва. И това, че подаваш сигнал на телефон 112, не означава изобщо, че някой друг, освен на оператора на 112, ще разбере за сигналът. Това е другия извод. За съжаление, неприятен.